професоре. Както знаете, от парламентарната група на МЕЧ изпратихме покана до 4 парламентарни групи за обща среща днес за обсъждане на мотиви и аргументи, свързани с депозиране на вот на недоверие на тема провала във вътрешната сигурност и реда в България по време на управлението на Министерството на вътрешните работи на Даниел Митов. Във връзка с тези покани получихме няколко отговора и един отказ, които държа да ви споделя, за да знаем къде се намираме във възможността да обединяваме опозиционните така наречени партии в парламента и как е поставен обществения интерес над партийния или по-скоро обратното. Първо получихме отговор от Продължаваме промяната, в което те молят срещата с тях да бъде индивидуална и да се проведе утре в 2 часа, което ние уважаваме, и с Продължаваме промяната ще имаме индивидуална среща с коалицията им утре в 2 часа в зала 4 в парламента. След това получихме молба от Алианса за права и свободи, също за индивидуална среща, която да се проведе днес, незабавно след тази пресконференция тук. Направихме вече среща с Ивелин Михайлов и Величие, които щяха да бъдат единствените, които уважават поканата за 1 часа в зала 456 в парламента, и той получи папката с мотивите, които ние ще депозираме, когато решим да депозираме вота за недоверие, в пълен и кратък вариант. Много просторно сме обяснили защо считаме, че има провал вътрешната политика на правителството. Единствените, които не отговориха и не се свързаха с нас, но разбрахме тяхното становище от медиите, са парламентарната група на Възраждане. Господин Цончо Ганев от Възраждане казва, цитирам: „От Възраждане не разбират защо МЕЧ организира разговори с опозицията и не виждат смисъл да си говорят общи приказки. Няма да отидем на среща, няма смисъл да губим време“, обяви Цончо Ганев. Подкрепят мотивите на МЕЧ и ще подкрепят вота. При предходните 4 вота стана ясно, че ако не се започнат общи разговори, не се насочи разговора между опозиционните партии върху истинските проблеми, такива вотове изглеждат като такива, щото да подкрепят правителството, а не да го свалят. Вие виждате, че когато Величие, Възраждане и МЕЧ говориха за организиране на вод, имаше разногласие между самите тях. Днес в зала виждате огромно противопоставяне между Продължаваме промяната и Възраждане, което прераства и в явното нежелание на едните да седнат с другите на една маса, и всички опити на МЕЧ и мои лични опити да им кажа, че борбата срещу Борисов, Пеевски, завладяната държава, прокуратурата е много по-важна от техните за нас дребни спорове и измислени теми, не могат да доведат до резултат. Затова с всички, освен с Възраждане, ще проведем, вече проведохме с Величие индивидуалната среща, ще проведем индивидуални срещи, за да обсъдим мотиви, кога да бъде депозиран този вод, идеи за включване в темата на вота, защото темата е изключително обширна и считаме, че така е професионално да се прави. Не разбираме поведението на Възраждане, не разбираме защо те отказват разговори с останалите опозиционни партии, дори в индивидуална среща с тях, с тема обсъждане на мотивите. Ние смятаме, че не може да бъде аргументиран вод, не може да бъде защитен, не може дори в зала да бъде правилно артикулиран, ако няма предварително срещи, разговори, и такава е нормалната парламентарна процедура. Аз вътрешно за себе си имам отговор на тия въпроси, и за едните, и за другите, и за третите, но те си остават за мен. Така че днес в 1 часа среща няма да има. Срещите се провеждат в график, който ви казах, и ще доведат до това, че ще бъде депозиран вод. Кои ще го подкрепят, зависи от тези индивидуални срещи. Единствено с Възраждане явно такава няма да има.